Здравейте, майки на Втера, съм Ники Чено и тук отново при мен е Смага Кинг. Здравейте, бойци! Приготвили сме ви нов чалендж този път, за което ще ви разкажа след секунда. Чалендъжът се казва Speech Jammer и това нещо, което всъщност, което става в главата ти е, че си чуваш собствения глас, глас, два пъти, три пъти по-бавно от действителността и не можеш да мислиш. Като ехо. Като ехо. И съответно мозъкът ти се претоварва и не знаеш кои думи си казал, кои не. За да сутра ви трябват, ще има линк в описанието долу към сайта, който ви трябва, слушалки, които изолират от средата и добър микрофон. Като нашия чалендж ще бъде в две части. Първо ще трябва да си измислим по една история, като тази история ще бъде много интересна, така че слушайте внимателно. И втория чалендж ще бъде да четем книги. Съвсем случайно, нали, тази е най-близката подръка. Просто попаднахме на нея без да искаме. Айде, първо да е смаркинг, като хост на този клип. Ще разкажеш за новата поредичка. Вероятно разбрахте, че има нова поредица. Спор, уникална игра. Сега ще ви разкажа какво ще се състои цялото приключение там. Започваме от клетъчния етап. Давай. И така, като започнем като клетка, първо ще бъдем абсолютно агресивни, няма да дадем растителни неща, ще сме хищни, ще нападаме другите, ще изяждаме, ще ги нападаме. А след това искам да еволюираме на сушата, да направя 4 крака крака, да имаме много, искам голямо тяло, масивно, да се развиваме, като в началото много се колебая дали сме влечуго, 6 метров гигантски крокодил, който да крача с дългици крака крака и да има супер голямо и дълга муцуна. Може би... Дълга муцуна. Може би муцуна. И също гребе ге на гърба. Искам да крачи и да е най-страшният хищник в местността. Айде, кръжи като си фърлин. Вижте върховното създание в тази зона на Орс. И тази твар, разбира се, ще измисли някакво стабилно име. Тя ще напада, ще еволюира, ще е абсолютен хищник, абсолютен социопат, ще даде всичко по път си. Ще еволюира в върховния разум на планетата. Ще се развие, ще завладе другите племена. След това ще... След това ще построи космически кораб, ще може да стигне други планети и ще... и ще покорява нови светове. Разбира се, искам да победим и цялата игра, да стигнем до центъра на галактиката и да стигнем до края на играта. Това ще е всичко приключение и се надявам, че ще ви е интересно с вас. С мен. Надявам се, ще ви е интересно с вас. Сега също ще ви разкажа за моята нова спор поредица, защото аз мисля, от доста време вие ме питате да направя спор поредица, ще има. Даже не една, а две поредици. Не мъже, а герой. Миналия път, когато играх спор, аз си бях хищник, обаче този път мисля да направя едно тревоопасно животно, което да приплесва със своите масивни ръце и да стане един голям чук, който да се изправя срещу хищникът Смага Кинг и да го приплесва с своите ръце. И трябва да има огромни приплескващи чукове, които да са изключително стабилни и изградени от подкожна маса. За да може така да имаш два чука и да приплескваш съответните хищници. Ще бъде зелено с червени очи и трябва да има могъщи плавници, с които да приплесква водата. Значи аз не мога да говоря. Време за втората част. Сега Смаркинг ще прочете една случайна глава от книгата. Случайно ще избереме. Примерно две странички. Да. Като четеш нормално. Не се опитваш да четеш бързо. Без да бързам? Да. 177. Ало покрит. Чекай. Кой беше? 177. И 7-7? Да. Случайно сме. 7-7-7. А! Случайно избрахме тази тема. Добре. Давай. Драги читатели, драги фермери на пакта, първата ни физическа фен срещата ни в чест на юбилейни остави нас чувството, несравнимост и нищо друго. Безтресъдното се пътализирате приятелства, създадени в частовете по стрим или клип, несмените представи и очаквания, всички ни бяха преобърнати. В следващите редове ще се опитам да направим шестица от емоцията, която слагащо премин през нас. След събитието, какво вече знаете, ти имаме на стора, в който чак останахме безмълни. Всеки правеше отчаяно. Да осъзнаят да се ли е случило, се направо за една година пак не смаза всички. До момента само бяха предполагани какво също представя пак. И в този памет не успяхме за първи път да видим собствени си очи си какво се създаде.
Раздружи един позитивен общност. Обединена общност и интереси и идеи. Изключително. Още настръхвам, когато след какво застанеш за сцената пред хиляди фенове, че ще да скандират заедно като един името ти. Беше ли минал един официален идиота? Хора, които срещат за първи път, общуват като най-добри приятели. Събитието даде изключителен тласък на пак като сбор, като общност. Помогна ни да разберем, че заедно сме особи да се преборим с кризисни ситуации, сега си достигнем лидерите на съдбата. Ние, хората от пак да, посяхме се с предвидим и изпълним буквално в рамките на часове след останалото си на живо. Това ни даде необходимото уверен да се пуснем заедно в събитието и да дадем всичко от себе си, вие общността да получите вниманието, което служавате това пред тежките непредвидени посявани са. Стига толкова. Сега е моя ред. Добре ли беше? Ох, ще се разпочвам. После това клипа, аз ще го гледам 30 пъти. Сигурно и аз. Така, сега ще отсъда на една страница. Уах, не, няма да е тази страница. Айде. Yes! На Фризича. Много сериозно човек. Чините уж да не е Фризич за закъснение. В 8 часа сутринта ми звъна телефонът. Беше Дидуди, който се чудеше къде съм. Така се случи, че се бях успял. Причината бе, че бях останал да пренощувам при приятели, с които не се бях виждал от 5 години. И то... И както може да се очаква, прекарах цялата вечер в приказки при местна с известна доза алкохол. Така че се лягнах доста късно и резултатът беше очевиден. Виден. След обаждането на Дидуди скочих от леглото като попарен. В предния ден се бяхме уговорили да се срещнем в 7 сутринта, а вече закъснявах час. Реакцията ми беше повече от очакване, както и да е, станах, оправих се и закусих, а после се насочих към мястото на провеждане на събитието. Клуб Микстеп. Познай обаче какво стана, забравих в кой подлез точно се намира, искам само да отбележа, че това ми беше първата визита в София. Та полутах се малко напред-назад и след като не можех да се ориентирам, се падих на Ники Чедо да ме посрещне. Появи се няколко минути по-късно и се отправих на Куба. По този път, по пътя той ми каза, че се особнили с Преслав. Явно не сам, аз съм се изкарал хубаво. Добре беше гордо, знаеш ли? Тук те ме нещо бъркаш. Добро, бе. Значи да. Се справихме с любито добре. Съветвам ви да пробвате този чалендж, защото наистина много забавно. И кажете в коментарите дали ви харесва това нещо и давайте други идеи за чалендж, защото смъркинг бих могли да пробваме и други чалендж. С удоволствие. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако така, следвайте по един лайк и се абонирайте за канала за още такива видеа. Чао, чао, бойци! Чао!